Аз съм Иван Калев и днес ще бъдем много сериозни, защото говоренето на теми като страх, стрес, негодование, тревожност винаги трябва да се отнасяме много сериозно, иначе не ни приемат на сериозно. А защо това е така? Защо трябва да сме сериозни, строги, когато говорим за тези теми? Да, те не са най-приятните, но трябва ли да ги взимаме толкова на сериозно? Колкото по-леко заговорим за тях, толкова по-добре се и чувстваме. Ето, проста практика. Пробвай да иронизираш най-големия ти страх. Пробвай да иронизираш най-големия причинител на стрес. Да видим как се почувстваш. А за останалото, вече знаете, магически огледала 6. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.